Аз съм Калин Манолов, журналист и издател. Гледате Видимо и невидимо и авторската ми рубрика Измеренията на свободата. Благодаря ви, че година и половина сме заедно. Надявам се да продължим да бъдем и занапред. Ако днешното издание ви е интересно, не забравяйте да натиснете бутона лайк и да споделите видеото с приятели. Предаването ще започне веднага след изтичането на брояча. Можете да го пропуснете, ако гледате на запис. Днешният ни гост е добре познатия ви Георги Георгиев, председател на гражданско сдружение БОЕЦ. Една много активна организация, която особено през последната година, година и половина, излезе с много инициативи, основната цел на които беше да се гарантира честността на управлението. И разбира се, борбата срещу всевъзможните форми на корупция, които са вече толкова сраснали с политическата система, че на практика тя се е превърнала в една огромна корупционна схема, което беше всъщност и основната причина миналото лято да се случат тези многохилядни протести, които вече забравихме, но благодарение на които бяха излъчени два къси български парламента. Този, който сега все още работи, макар и по начин, който не ми се иска да квалифицирам, е всъщност, как да кажа, последното издихание на протеста от гледна точка на възможностите, някои от неговите искания да се случат на практика, да се превърнат в закони и да бъде възстановена поне от части изгубената и потъпкана справедливост. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте. Има новина около вас и в добрите журналистически традиции ще започнем с нея. Някое жълто издание от вашите любими сигурно би го обобщило като БОЕЦ скача в политика. Може би. А БОЕЦ имаме едно решение, което устояваме през всичките тези години, че нашата битка не е за властта, нашата битка е да отстраним мафията от властта. БОЕЦ не сме партия, няма да ставаме партия и не сме участвали, както и на последните избори, не участваме в властта като кандидати за парламент, за министър и така нататък. Не е това нашата битка. Сега решихме да спазим това свое решение. И в същото време намерихме формулата така, щото да бъдем активни на следващите избори в пълния смисъл на тази дума. Тоест, членовете на БОЕЦ няма да участват отново, ние устояваме това свое решение в битката за властта, но БОЕЦ като организация намерихме формула и начин да се включим в предизборната кампания чрез нещо ново и различно като модел, който буквално до броени дни ще представим публично и ще обясним в детайл. Сега, ще оставиме малко съспенс, ще оставиме малко информация за по-късно. Но моделите са, всъщност единствено възможните модели са два. Вие да сте в коалиция с някоя партия мандатоносител, която припознавате, или да подкрепите независими кандидати за народни представители. Няма други опции просто по закон. Добре, ще го кажа така. До сега също сме устоявали и не сме се обвързали с нито една политическа партия. Така ще продължим и занапред. Което означава, че вие ще издигнете или кандидати за народни представители и единствения пак по закон начин това да се случи, като те са независими. И тя Конституцията го определи. Така, значи новината, дами и господа, е, че БОЕЦ на следващите избори, чиято дата още не е определена, но може би дори до края на този ден, при всички случаи до края на тази седмица ще стане ясно, БОЕЦ ще издигне кандидат за народен представител, независим кандидат за народен представител или кандидати един или повече. До дни ще обявим детайлите. Независимите кандидати се издигат от инициативни комитети. Предстои БОЕЦ да вземем окончателното си решение къде, какво, как, кой и по какъв начин, и колко, и по какъв начин ще се включим и ние. Но вярвам, че има нужда точно сега, в този момент, от тази промяна. От една нова енергия, която да влезе на тези избори, енергия, която да събуди политическите партии, да ги извади от коловоза на статуквото, в който всички влязоха,
И считам, че ще разтресем доста. Доста. Колко бързо се успаха, извиняйте за израз, за тези партии, които бяхме нарекли партии на протеста, за по-малко от година в вас последователни парламента не беше много очевидно тяхното желание да лансират посланията на протеста и да ги оплекат в закони. Напротив, съвсем други бяха така, интригите, в които бяха забъркани, за съжаление. Що така се случи? Караха ги и те позволиха да бъдат вкарани в този режим. Множество са причините. Казвал съм, че властта е наркотикно и отрова. Явно съпротивителните им сили срещу тази отрова са слаби. Не съм съгласен с вас обаче, че протестът е забранен. И че това е последното му издихание. Напротив, целите на протеста са живи. Те все още не са постигнати. И затова завършваме всеки свой пост, акция и действие на боец. Битката продължава. С нов инструментариум. Ситуацията е различна от миналата година. Затова и тактиката е различна. Начините, по който тази битка продължава, е различна, но Гешев е все още на своя пост. ВСС е така. Устоява интересите на мафията. Цацаров е на своя пост. Пламен Георгиев си стои там в Валенция. Кошлуков е на своя пост. Семе на своя пост. Борисов е така от джипката и от шкодата. Да, ако той наистина спечели изборите през ноември, ГЕРБ и Бойко отново се върне на... Това са различни неща. Бял кон. Той ги спечели в кавички и през април. И какво от това? Борисов никога повече няма да управлява и ГЕРБ никога няма да управлява България повече. Гърпването беше нацелено персонално срещу него. Нали така? Така излезе. И не само. Ние се целяхме в модела, нали? Това беше голямото послание. Да сменим този мафиотско-мутренски модел. Но точно това не се случи и беше дори забравено като цел. Много от целите не бяха отстоявани по начина, по който гражданското общество очакваше от тези така наречени партии на протеста. Затова и боец направихме няколко акции и по време на миналия парламент, както и по време на този парламент, дори влязохме вътре в парламента с наши конкретни заявки към депутатите, за да катализираме тези процеси. Няколко теми бяха поставени, но както така, всяко чудо за 3 дни, какво се случи с послушванията, например. Една от голямите теми, които избухнаха в началото на работа на това Народно събрание, изведнъж и там всичко замлъкна, утихна. Какво се случва с полицейското насилие? Тази тема също след 3 дни дебати, възмущения и изслушвания, това също заглъхна. Какво се случва с съдебната реформа? Какво се случва с отстраняването на Гешев? И с ВСС? Ето ги въпросите, които ние задавахме от началото на това Народно събрание и до момента. Какво се случва с обещанията на партиите от предизборите? Една от целите, вписани в устава на бойце, именно това – да проследяваме и да упражняваме граждански контрол върху предизборните обещания на партиите. Това ли на партиите? Искате всъщност? Сега ще покажем една снимка. Тя не е от ваша акция, но като че ли обобщава. Чуйте гласа, не искате да ви чуя. Гласът на гражданите да бъде чут и техните интереси да бъдат защитени и устоявани чрез реализирането на техните цели. Не само да ни чуят, а и да има реакция след като бъде чут. Да има резултати. Това е което ни липсва в момента. Ако вкарате депутат или депутати, по-силно ли ще се чува вашия глас? Не само, че ще се чува по-силно, а шанса за постигане на резултати ще бъде по-голям. Това ще бъде още един инструмент, но не в ръцете на Господ или на мафията, а инструмент в ръцете на гражданите. Проводник на тези интереси. Дори и в най-прагматичен смисъл. Всякакви питания, които трябва да стигнат до министерствата или информация, която гражданите им е нужна, както и в момента получаваме откази и на нас може да откажат, дали ще води дела или не е друг въпрос, но на депутата не могат да откажат. Но и тази информация да ще бъде на разположение. Такъв отговор, че той да не може да го огласи публично. Има и други правомощия, той така че да продължи конкретна тема, например. Ще направи ли една птичка пролет? Това с птичката и с пролета е едно, ние казваме друго. Дори един човек е достатъчен, за да бъде казана истината.
и да бъде устоявана истината. Дори един, а понякога и много хиляди са недостатъчни за същото. Зависи от човека. Имаме ли го този един човек, ние ще имаме, тази публичност и прозрачност чрез гражданското представителство вътре в парламента. Това е което ни липсва в момента. Ние гледаме отстрани едни зранца от информация, които ни се поднасят по най-циничния и скандален начин. Кой какво казал, кой какво наругал другия и зад кулисите на Народното събрание. Защото ние реално не виждаме какво се случва вътре. Ние реално не знаем защо еди коя си комисия е пропаднало заседанието. Или защо еди кой си законопроект не е бил прият или е бил прият. Ние не знаем в момента истината. Защото тя се крие за тези схеми и мръсни договорки, за които разбираме след седмици. Какво ще кажете за последните скандали в парламента с Татяна Дончева, Има такъв народ? Дори не искам да ги коментирам. Дори не искам да ги коментирам. Това са много показателни. Ами ето това може би е подмяната. Говорим за съдебна реформа, говорим за смяна на главен прокурор, говорим за битката за справедливост, а тук ни се предлага ето тази гнус. Това ли очаквахме от тях? Това ли трябваше те да вършат? Това ли трябваше да правят? На това ниво и по този начин. Не. Къде е прозрачността? Къде е публичността? Къде са целите на гражданите, заложени и в техните платформи и програми преди изборите? Къде са? Понеже буквално до дни ще има дата за извънредни трети поред в тази година парламентарни избори, т.е. свършва един политически цикъл. Обобщете вашите, как да кажа, разочарования и излъгани надежди, ако може даже градирайте така по важност. Кой ви излъга най-много? Така, разочарования нямаме. Нямаме разочарования, защото никой не сме били и очаровани, за да бъдем разочаровани. Надежди също не сме имали някакви. Имаме своята битка и залагахме на това, че този парламент има реална възможност да реши част от тези проблеми. Или дори всичките, зависи от това дали ще състави правителство или не. Пропиляните възможности са големият проблем, защото губим време. Това време е страшна и огромна цената, която ние плащаме. От неслучилата се отново съдебна реформа, от това, че Гешев продължава да стои на своя пост, от липсата на дори на инициатива за закон за лустрацията, електронното гласуване. Ето неща, които бяха забравени отново, които боец карваме и продължаваме да вкарваме в дневния ред на Народното събрание. Това, което видяхме, е това, в което нас обвиняваха. Те, политиците, анализатори, социолози, политолози, обвиняваха миналата година нас, гражданите, че не можем да се обединим. Макар, че ние бяхме на площадите и дори да не сме били заедно, стреляхме в една посока. Различните. Бяхме и стреляхме в една посока. Политиците не можаха дори това да направят. Видяхме, че те са неспособни. Не да се обединяват. Неспособни са дори да стрелят в една посока. Да, неспособни са да застанат зад обща кауза, зад интереса на гражданите. Това те го демонстрираха. Тази тотална своя неспособност. Случайно ли беше това? Обаче, само на огромно его ли се дължи? Или има целенасочена акция по дестабилизиране на българската политическа система, бих казал, което е моето мнение, но първо искам да чуя вашето. И откъде идва първо поръчката, второ, кой е изпълнителя, ако сте съгласен с тази версия? Значи ние можем само да гледаме в крайна сметка важен резултат. Това се случи. Като резултат имаме това. Ама защо се случи? То е по-важно да си дадеме истинската сметка, защо се случи. Защо тия хора не се разбраха за абсолютно нищо? Защо провалиха дори неща, които можеха лесно да бъдат приети, узаконени в смисъл, нали, да се приеме съответния закон? Можеше да бъде съставено правителство дори в този парламент. Само че всичко вървеше в посока това да не се случи. Няма начин това да е случайно, няма начин да е само едно. Тук една скоба, две думи само за правителството и парламента. Правителството не може да бъде самоцел. Още в първите седмици на този парламент, в момента в който боец се убедихме, че той е неспособен да реши важните цели на гражданите, и заявихме ясно, че той трябва да бъде разпуснат. Защото не правителството, а парламента ще решава тези въпроси. Така че, проблемът е, че парламента обединение... не е площад, господин Георгиев, и участниците в него са принудени да правят компромиси, които улицата не е. Не е точно така. Не е точно така. Как? Не са принудени да правят компромиси на всяка цена, всичко това е личен избор.
Всяката цена, тя е много относително. Всеки определя, нали, според собствения си момент, да, от интерес. Да, но дори преди изборите имаше заявени консенсуси по няколко основни въпроси. А след изборите дори те не бяха постигнати. Да, защото се прокараха едни много дебели червени линии, всички казаха, ние с защото, няма да си играем. Защото се видя болното его на този или на този политик, защото се правяха тънки, партийни, политически, пиарски и така нататък сметки, защото се видя дългата ръка на задкулисието и на мафията, и на ДПС, и така нататък, и на Доган, и на ДС. Добаваме го. То се нарича Делян Пеевски, то се нарича Ахмед Доган, то се нарича Гешев, то се нарича Буда. Тези хора и продължават да дърпат конците. Зад тях стоят едни огромни финансови бизнес интереси на една голяма група хора, която те изградиха във формата на така наречените обръчи. Това са сферите на власт и влияние. Моето лично мнение, то не е само мое, не съм стигнал някакво прозрение да съм направил, че всичко това е целенасочена кремълска политика, която има за цел да дестабилизира българската политическа система, така че първо никой да не бъде наказан, второ, да не бъдат разрушени схемите за кражби, а всички тези схеми, те, колкото и да са многомилионни, те минават през две основни посоки. Енергетиката е за България и, да кажем, инфраструктурните проекти, които пак са свързани с енергетиката. Вие прекрасно знаете за Турски поток, какво се случва и така нататък. Значи, ако този център, който не е в България, използва българските си петоколонници, за да дестабилизира, от една страна да няма възмездие, от друга да продължи кражбата, тогава тия хора са само, как да кажа, кукли на конци. Което означава, че това е резултата, който виждаме днес, е поставената им задача и те си свършили работа. Така, значи Слави Трифонов, съвсем директно да го кажем, от тази гледна точка, по тази логика, перфектно си изпълни задачата. Така ли? Ако приемем, че това е била задачата, той изпълни гениално. Ето го резултат. Ето го резултат. 5 месеца вече единствената основна причина, за да не се случат и двете правителства, предишни срещи, и този парламент, е той всъщност. Пак казвам, правителствата за нас не са най-важни. Най-важно е, първо, Гешев продължава да стои на своя пост. Второ, нямаме съдебна реформа. Трето, нито дума да по Турски поток. Нито дума. Трябва да има парламент, работиш парламент. Ама, пак не може всичко. Да има парламент без правителство. Не може защото да има е неспособен парламент. Защото е неспособен парламент. А неспособността в парламента дойде и отговорност за нея носи именно най-голямата политическа партия в момента, и това е ИТН и Слави Трифонов. Те носят основната отговорност за тази неспособност и за това, че не се случи. Турски поток, вие го споменахте. Нито дума. 3 милиарда заровени. Нито дума. Миналият парламент, който работише 8-9 дни, успяхме да вкараме един сигнал на Народното събрание. А сега нито дума. Това са знаци. Това са лампички сигнални, които светят. Това са лакмусите, които ние гражданите тупим и виждаме какво се случва там. След като не се докосва това, след като не се рови там. Значи, не е въпрос само на желание. Това наистина е, да кажем, дали е поръчка, пусната задача, договорка или някакви условности. Ами е, защото това е резултата. Когато ваш близък загине от нечия ръка, вас не ви интересува дали тази ръка е била поръчана, платена случайно. Вие знаете, че този, който е посегнал, носи отговорността. Да, но ме интересува кой е поръчал и кой е организирал, защото, не дай си Боже, това може да се случи на всеки. Нали? Говориме съвсем да. В момента, как да кажа, че това може да продължи. А то продължава 30 летия вече. Ами точно за това става дума. Ето този модел трябва да бъде разбит на завладяване и ограбване на държавата. Модел на корупция, модел на зависимости, не само икономически, външни, политически и всякакви. А ние не виждаме хора способни да го направят това нещо в момента. Неспособни от една страна, да, но и нежелаещи, което според мен е по-важно. И тот и желанието е свързано с тяхната преценка, какво могат, какво не могат, какво им се позволява, какви задачи са получени. Да, да, при тези зависимости всеки има правилните задачи. Значи, ако има един център и той, според моите параноични представи, както някой ще ги определи в Русия, т.е. политическото ръководство на Русия, ако има изпълнители народна почва, които са разпределени по щирономерно на всички партии. Някои партии са тотално обслужващи тези интереси, нали, така наречените партии на статуквото, БСП, ДПС,
и ГЕРБ, но има и във всички останали равномерно едва ли не така капи, бих казал. Да. Значи това означава, че разбиването на подобен модел е полуневъзможно с парламентарни средства. Няма други. Имаш два фронта. Единия политическо-партийния, минаваш през парламента, и втория фронт, това е гражданския фронт. На площадите. Когато тези два фронта в една посока започнат да действат, тогава може да се случи. След няколко дни, на 29 септември, се навършва една година от първия рейд, от така, първия граждански репортаж на Бойца Турски поток. Една година. Още тогава казахме и предупредихме какво ги чака хората след месеци до една година, и то вече е факт. Драстично поскъпване цената на газа, следствие на което драстично поскъпване на парното, драстично поскъпване на редица стоки и услуги, които са свързани с цената на газа. Това вече е факт. Но да, никой не го коментира в парламента, защото милиардите, кредити, лихвите и разходите по този проект плащаме ние. Никой не пита за отчетност. Какви са приходите от този проект за неговите 9 месеца, откакто съществува? Каква е печалбата? Какви са загубите? Кой ги плаща? Кой носи отговорност? Предупредихме, нищо не се случва. А що се отнася до модела? Още един пример. Спомням си далечната 2014-15, която Боец внесохме сигнала срещу Цветан Цветанов за осъдителните присъди в Страсбург срещу България. И помня реакцията каква беше срещу нас тогава. Те, платените от не знам кой си, искат да смачкат Цветанов. Това е политическа поръчка. Помня след това сигналите ни срещу Пеевски за магическото му запогатяване. Абсолютно по същия начин. Те искат да го смачкат, те искат да го очернат, те са платени, те изпълняват поръчки. Помня ми сигналите срещу Борисов за Барселона гейт. По същия начин. Гадовете искат да ме смачкат, искат да ми вземат властта. Аз така. И си спомням преди няколко дни сигнала на Боец срещу Петър Илиев. За плагиатството. За плагиатството. И виждаме... Дето Слави абсолютно... се каже, че аз ще го намеря. Абсолютно същата реакция виждаме и в момента, и се чудиме. Това не е промяната. Същата реакция. Ма следно, че виждам Бойко Борисов срещу себе си. Или Пеевски срещу себе си. Ма същата реакция. Да, да, да. Същият мутро-мафиотски модел на поведение. Аз мятам, близнаци, и че по-скоро Трифонов да го надминава в някакви отношения Борисов. Но това в случая не е толкова важно. Да. В тази безизходица, която нали, така се привижда поне на хората, има един начин за излизане, който предимно от среди на ГЕРБ вече месеци наред се разпространява, и той вкарва в тази схема президента, приписва му желанието за еднолично управление чрез президентска република и го практически обвинява в всички тези дестабилизации, за които говорихме, като средство да се стигне до състояние, в което хората ще кажат, тия за нищо не стават, нищо не могат да направят, един закон не могат да приемат и така нататък. По-добре без партии, нека да управлява един единствен човек. И всичко това се приписва като намерение на сегашния президент, който би искал да стане президент в президентска република. Какво ще кажете? Най-голямата отговорност за срива на институциите, на доверието на гражданите в институциите носи лично, персонално Бойко Борисов. Винаги в подобни ситуации никнат подобни зловредни теории, които ни тласкат към този модел на единовластие, модела на месията, който ще дойде на президентска република и така нататък. Това сме го наблюдавали назад. Ама този модел на единовластието, в случая българския сегашния, е съпроводен с модела на непартийността, затова е тая снимка от 34-та година, 19 или 20 май 34-та година, когато хората четат манифеста на превратаджиите, както сме свикнали да ги наричаме, на Звено, политическия кръг Звено и Военния съюз. Значи хората, които така виждаме на тази снимка, алтернативата... категорично одобряват този преврат, уверявам. Така. Алтернативата отново... на този модел е член първи. Махаме партиите и оставаме едната партия майка или единия месия, вожда, не, алтернативата няма нито една партия. Нито една партия. Такъв модел все още няма никъде. Ето го трещи. Такъв модел все още. Това е мечтата на Борисов. Това е мечтата на диктаторите. Да няма никой друг, освен тях, на терена, на политическата сцена и така. Няма никой друг. Една хубава, защото го помечта преди седмица. Знаете ли,
тази дама. Знам, коя е, нямам нито време, нито сили да следя. Ивета Кирилова, да, кандидат-президент, който ще бъде издигнат в момента, в който, нали, започна кампанията. Никой не знае кой стои за нея. Злите езици я смятат за протеже на Борисов. Тя е минала през няколко медии и така нататък. Но тя изрепетира, бих казал, тия послания, които сега коментираме с безпартийността, с едноличното управление и така нататък. Ами ние в момента плащаме цената на такъв тип управление. Ние в момента се опитваме да излезем от това блато. От блатото на едноличното управление. От блатото на режима на диктатора Борисов. От блатото на режима на мафията. Лошия цар. Като сложим добър цар, той всичко ще оправи. Нали? Знаете, само че няма вечни царе. Каквото и да направим сега, то след този ще дойде следващия. Той не е гаранция, че ще бъде добър или лош. Това е капан. Това е истински капан. Винаги, пак казвам, в подобни ситуации, такива процеси са вървяли. Без партии, без политици, писани от всички са маскари. Това умишлено се втълпяваше от Борисов и от статуквото през всички тия години. Нещо подобно с това намерение, което е повода за днешния разговор, да издигнете сами независими кандидати или кандидат за народен представител, това е вот на недоверие към партиите. Вие не вярвате, че те ще... Това е жълт картон към партиите. Но той е част от конституционната конструкция на нашето общество и на демокрацията. Това е право, вписано и разписано в конституцията на всеки български гражданин. Ние се надяваме и чрез това действие наистина да пробудим партиите и да катализираме в тях процеса на подмяна, процеса на осъзнаване на необходимостта от сътрудничество с гражданите. Видяхме и в този парламент, че след започването на неговата работа, изведнъж всички се капсулирах. Два дена преди изборите всички заявяха, че работят с гражданите. След това този процес сме го виждали десетки години назад. Да. Модела на граждански контрол върху управлението, който боец налагаме, предполага тази активност. И те трябва да свикнат и да се научат. България вече има своето гражданско общество и не могат да продължават след изборите да превръщат гражданите в едни пасивни наблюдатели. Това не е възможно вече. Гражданите ще бъдат част от всички процеси, дори част от взимането на решенията, част и от носенето на отговорността. Виждаме, че са неспособни да се справят. И в същото време те не търсят нашата подкрепа. Не търсят и нашата експертиза. Ще им объркате сметките. Нали? Ще им объркаме точно така. Ще видим как стават назначенията вътре. Ще видим как се прикриват нашите. Както казва Слави, той ми е лоялен, затова ще го пазим. Татяна Дончева, като вие не иска да я коментирате, тя разкрива част от тия механизми, защото е много отдавна в тази игра. Сега как го прави е друг въпрос. Доколко е измислена тая интрига, също аз не мога да кажа. Но съм сигурен, че все пак нещо има по схемата. Няма дим без огън, но така или иначе... Сега ще кажа нещо, което боец публично не сме обявявали до момента. Веднага след последните избори, буквално на следващия ден, мисля, в понеделник, след изборите, имахме една идея, която взехме решение и аз прозверих всички така наречени партии на протеста. И предложих от името на боец да организираме една среща, на която ние да домакинстваме между тях. Да ги съберем всички заедно на една маса. И познайте какво се случи. Провали се среща. Всичките отказаха, обаче с какъв аргумент и мотив. Ние нямаме нужда от посредници, господин Георгиев. Но не посредници предлагахме ние. Посредник значи аз да ви предам нещо, вие да го предадете на другия. Ние предлагахме домакинство. Тоест, боец да бъдем гарантите, че това, което се случва пред нас е публично, прозрачно, честно и чисто. Едва ли някой би се съмнявал, че ние ще премълчим някаква срамна договорка между тях. Те ни заявяваха, че може ли да се говорят помежду си. Те имали добри контакти. Видяхме всичко това, че не се случи. Те отказаха това гражданско домакинство и да застанат. А нашата идея беше, освен като гарантия за публичност и прозрачност, да поставим нашите граждански цели като желони пред тях, обединителни. Няма партия в България. Като общи знаменатели, за които да застанат. Не го приеха. И няма ще го приемат, защото това е бъдещето. Това е модела на граждански контрол. Не пряко участие във властта, ти минаваш границата, влизаш вътре в системата и тя те претопява. Можеш отвън
да контролираш, да катализираш, да променяш, да налагаш, малко да изискваш. Малко някой да отключи да изискваш. Крепостта, така ли? И отвътре, и отвътре хора, и отвътре хора, точно така, отвътре хора, които да бъдат допирните точки. Добре. Знаете, както и самите партии, те трябва да се отключат. Знаете какво ще им се случи на тези хора или на този човек в рамките на 24 часа, медийно да го наречем, първо медийно. Ще бъдат залети се. Ще случи обратното на това, което се случи с кандидатите на Слави, например. Но 24 часа, за по-малко 24 часа, кандидата му за такъв министър вече забравих, се отегли, защото бил оплют медийно. Не си спомняте? Но първо съм министър, да. Така се отегли, че бил. Добре, тогава ние задаваме въпроса. Как този човек би се изправил срещу цялото това зло да се бори с мафията и корупцията? Да те не само медийно, те ще го размажат буквално. Значи тези хора, освен някаква академична експертиза, те трябва да имат и сила себе си. Да, вие го казвате битки. Много точно. Трябва да са така. Бойци, нали? Окей. Точно така. Напълно съм съгласен. Страхливци и мишки, дори и учени страхливци и мишки, да, не вършат работа. Воин ли е сам война? Това е случая важно. Няма да бъде сам. Как ще бъде сам? Ни... Стоят боец зад него, стоят много по-широк формат. Ще има зад него, стоят гражданите зад него. Това е негови колеги депутати вътре в парламент. Да. И той сам. Няма да бъде сам. Да. Той ще има тази подкрепа. А вътре, дали сам или някой човек, ами това ще бъде примера за тази сила и смелост, готовност да отстоява вътре. Сам ще отстоява и ще се бори. Добре. Благодаря ви, господин Георгиев. Аз мисля, че хвърлихме много малко камъче в доста дълбокото и мътно българско политическо блато напоследък с този разговор. Надявам се наистина вашето намерение да присъстви и да се озовем с депутати или депутати, които са излъчени от граждански организации и сами с тяхната подкрепа без партийно посредничество са влезли в парламента. Това се получи от моите спомени през последните 30 години. Един единствен път с независимия кандидат депутат Гиньо Ганев през 1990 година. Това е 2021. Ще видим дали ще се случи с независимия депутат Еди Койси, макар че мога да заподозря името му, на сдружение Боец на следващите избори, които ще бъдат най-вероятно или на 14 или на 21 ноември. Това беше всичко за днес от мен. Погледнете рубриките и на другите водещи, като последвате линка с белите зайци, който е в описанието на това видео. Подкрепете свободното слово, издарение по ваша преценка. Последвайте линка с палци пред него. Лека вечер и всичко най-добро от мен.